боксери, аз съм Саски и организирам конкурс за най-добър дворец. И да, запишете се. Дворец, смисъл като да има кули, стени, такива големи камени, отвътре може да има разни неща, но главно замък така. Записвайте се. Крайният срок ще е на 15 февруари. На 16 може би ще излязат резултатите от конкурса. Ако има някои неща, ако не харесате, след като завърши конкурса, ще си поговорим за тях. Да. Това исках да ви съобщя. Направете, ако искате, нещо такова. Не ви казвам да го правите, не задължавам да го правите, просто ако искате. Ей така. И да, ще има може би някакви награди, ще видим. И да, записвайте се, това е, което исках да ви съобщя. Идея като за замък трябва да е голям някак. Голям, да не е малък. И да просто и отвътре да има нещо. В смисъл да не е само една стена с кули, и отвътре трябва да има нещо, за да стане по-истински замък. Ако искате, може да работите и по двойки, така в сървър, например, и да изпращате мапове. Всъщност в сървър няма как може да стане. Да, пращайте, записвайте се. Дано да се запишете. Или пък както искате. Да, това е, което исках да ви съобщя. Конкурсът започва от утре. Утре ще почна да разглеждам маповете. Днеска няма. Ако изобщо пратите до утре, няма да имате време сигурно да ги построите. Да. Така, затова крайният срок е до 15 февруари. Включително. И записвайте се, да. Ще има някакви награди, ще видим. Там после те, които са на трето, второ и първо място, ще се разменим Skype Map и ще се разберем, разбира се. Да, тези, ако някой се запише от казълник, ще е по-лесно той да получи наградата си. И да, това беше, което искам да ви съобщя. Добре, записвайте се, аз бях Саски и чао!